Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Следващото сме на почивка в Лепкара в Гърция. Решихме да запишем едно Q&A видео, като преди два дена постнах стори, в което може да зададете въпросите си, както и в YouTube на коментари. Но тези коментари и историята с въпроси събрах най-интересните, на които ще отговорим сега. Готов си? Разбира се. Кой от вас е по-притеснителен и кой е по-избухлив? Значи съм притеснителен е относително. Зависи от ситуацията. Да. Да, а за избухлив, пак е на относително, защото ти много често се нервиш за някакви неща. Ти също. Да, и аз. И двамата като цяло сме избухливи на моменти, и двамата сме притеснителни, така че странна комбинация сме. Да. Мислите ли в бъдеще да имате деца и брак? Това няма как да отговорим на този въпрос. Какви мисля? Аз мисля. Това питат. Да, мисля, но... О, а да. Не дали ще имам. Да. Да. Отговора е да. И като цяло смятам, че когато един човек е във връзка с друг човек, то ако съответният човек не мисли за нещо сериозно, този човек по-добре да не бъдат заедно, тъй като според мен е губено време просто с някой за определен период от време, след това да си с някой друг и после с някой друг и реално така живота ти се пропилява и... чувствата си изхъбяват и така нататък. Това вече е съвсем различна тема, да, но... Да. Но просто защото накратко, когато си с един човек, градиш нещо и после когато това нещо, или ако се случи така да се разруши това нещо, ти започваш с нов човек, от начало да градиш цялото това нещо, което си градил с предния човек. Да, така че винаги трябва да си с нагласата, да си с нагласата, че ще ще изградиш нещо сериозно, като например брак и деца. На този въпрос не мога да отговоря с едно-две изречения. Просто по темата най-вероятно вече ще съм направил клип, като ще има линк към този клип до описанието на клипа. Колко сантиметра е бицепса на Радо? Я си ми тая бицара. Аз си помислих за малко друго. Е да, това така прокат прочетеш въпрос. Не знам колко, не съм я мерил от някакво месеца. Аз ще заложа. И как ще... 41. Само 41. Ти добре ли си? Е, така си мисля. Глупости. Иначе 43 е по принцип. Мерих я преди няколко месеца, беше 43. Добре, така знам, аз преди. Спадна състояние, в смисъл без да съм се напомпал. Иначе 45, като се напомпам някакво. Аз имам приятел с много големи ръки. Беше толкова последно, сега може да е спаднал, тъй като от много стрес се падат ръцете. Нищо, сега пак ще дигна ръка. Пак ще порасна. Чу един много сладък въпрос. Обичате ли се? Защото аз ви обичам. Ой! Обичаме се и обичаме и вас. Къде ви е мечтаната дестинация? Мечтана дестинация, имаме много дестинации, с които мечтаем, но може би най-голямата ни е Калифорния. Да, някъде в Америка. Да. На топло. Да, на топло да подчертаем. Така. Ако беше на самотен остров и можеш да вземеш само едно нещо, забележи с първата буква от името ти. Р, а си. Какво би било то? Страхотно сте. Благодарим. Р. Какво би взел с ръв? Би взел раница с много неща вътре. Ааа, хитро момче! Инструктаж! Еми я, какво да правиш с мозъка? Моменти бе! Ей, това става мачо, мога да ги спо. Да си построиш къща. Може и да. Е, намери се. Супер! Хора, решихме да се преместим, тъй като започна много да духа там до ръба на мощчето. Така че продължаваме. Нямаше да се чува добре. Да. Какъв е телефон на Ива, защото много ми харесва как снима. Телефон ми е iPhone XS Max, тъй като има една опция портрети и снима доста професионално. Даже някои снимки съм да си ги правили с него и смятам, че снима много добре наистина. Така, доста добре снима. Да, заслужава се честно казано. Стин ли е най-голямата ти любов до момента, а ти неговата? След ти си прекрасен си. Да, радостта ми е най-голямата любов до момента. А ти? Какво аз? Ами, отговори на въпроса. Въпросът да, е... Да, Ива е най-голямата ми любов до сега. Имал съм и друга. Когато съм бил по-малък и не съм бил толкова осъзнат, нали, от към... Към живота. Да. Пак сега е много по-различно, така че да. Аз ли съм? Ти си. Ой, ме бачо. Как се чувствахте, когато поснахте първия си клип в YouTube? За радостине! Ехе, кога беше това? Беше доста отдавна. Не мога да си спомня точно какво чувство съм изпитвал, обаче със сигурност бях неуверен
и притеснен от гледна точка на това какви ще бъдат коментарите по този клип, как ще реагират хората. Да, моето беше тренировка вкъщи, така че смятах, че точно от съучениците ми ще имам някакви коментари, но честно казано, моят фидбак беше положителен по голямата част. Да. Слушайте въпрос. На бала, напили се. Обичам те ти с най-якия влог. Благодаря. Така, на бала не съм се напила, аз като цяло нищо не съм пила на бала. Има една причина, която набързо може да ви разкаже каква е тя. О, да. Да, хубаво, че става. Само чакай, не е нужно да споменавам името на дискотеката. Не, няма да го споменавам. Естествено, че няма да я споменавам. Но реално това, което стана е, че след бала и там, където нали събрах единица ученици в ресторанта, отидохме на една дискотека, на която няма да споменавам името. Да. И на 10-та минута след като влязохме и отидохме на масата, където трябваше да отидем, на която имаше резервация, за нас дойде един човек, който тръгна да чисти масата. Той също се работеше в тази дискотека? Да, тръгна да чисти масата, да я попива, тъй като имаше малко мокро. И това, което направи, това, което аз видях, тъй като така не че бях леко изнервен, защото когато отивам с нея на такива места, аз съм много протектив човек и просто много фокусиран на това да я пазя, да гледам какво става около нея, за да по някакъв начин, нали, да не се случи нещо лошо на нея. Да. И това, което стане, че този човек дойде да чисти масата и като стигна до чашата на Ива, нали, с парцалче, това, което направи, че дигна с едната ръка на едната чаша, с другата ръка, в която държеше парцала, пусна едно хапче в чашата й, която беше вдигната. И аз това нещо го видях, Ива си блееше, въобще не го видя. И аз просто в този момент хем, че не можах да повярвам какво случи, хем, че... Много бързо реагира. Да, и веднага ми взе чашата. Супер много се изнервих, веднага взех чашата, я излях и погледнах, нали, съответния човек, супер злобното. Обаче той мисля, че не ме видя, тъй като... Да, той си продължи. Обаче това, което аз забелязах след това, че през цялото време, докато бяхме там, този човек седеше отстрани и наблюдаваше, като дори... Да, дали да е станало нещо, че кой... Като дори смятам, че знам всъщност кой го поръча това нещо да се направи. Но да, просто беше много неприятна ситуация и се радвам, че в случая видях, че това нещо се случи, тъй като не искаме да се представим какво може да стане. Ако не го бях видял, Ива си беше спил напитка. Така че, момичета, наистина бъдете много внимателни, когато отивате на дискотека, защото има пълните олигофрени, които реално им пука какво ще стане с вас, как ще ви се промени живота, гледат единствено да... Навредят ми, просто се направят те удоволствие. Те да си направят кефа, не знам какво правят, не искам и да знам. Да. Чувал съм, нали, разни истории, които не са никак приятни, са пълни извращения, но истина бъдете внимателни, особено по Слънчев бряг, където се случват ужасни неща. И между един съвет, който ще има майка ми, това ми го е казвам много често, ако отидеш до туалетна, нали, случая си, никакъв случай не си, после като се това върнеш, не си пиеш питието. Да. Много ясно. Как би реагирал Радо, ако някой тръгне да те сваля пред него? Няма да стане това нещо. Може да стане някой. Се знае, ти много знаеш. И как би реагирал? И как спърва? Би му люснал един шамар. Не, аз не съм такъв, че да тръгна да го бия. Не, просто ще се ядоса. Просто ще се ядосам и първо ще разкарам човек. Пък ако вече много на хаос и не иска да се разкара, тогава ще го шамаря. Какво мислите да правите това лято? Мислим да... Чакай, не го издавай цялото. Но мислим... Да ви изненада. Да има много изненади. Всяка седмица. Всяка седмица. Точно така. И ще много пътувания. Скоро ще разберете. Скоро. Последен въпрос. Вярвате ли, че сте намерили, нали, в кавички, вашия човек, този с когото искате да прекарате целия си живот? Дори. Айде на три. Едно, две, три. Да. Не! Ей, затова го обичам. Да. Знаете си, че ти кажа не! Добре, айде приключваме. Да. Първо, благодаря ви, че гледахте това видео. Благодаря и за отделеното време да зададете от вашите въпроси. Палец нагоре, ако ви е харесало видеото. Палци. Ако искате да правим още такива видеа с въпроси, напишете долу в коментарите, абонирайте се на нашите канали, както и другите социални мрежи, които са долу в описанието. И ще се видим в следващия клип. Давай точно който. Така. Peace. I'm sick and tired of living in LA.